Детектора MyLab Profine 35 се използва за прецизно търсене. След като нашия метал детектор е дал сигнал за определен обект в земята и ние сме изкопали една голяма дупка, обаче детектора продължава да ни казва, че вътре в самата дупка има сигнал, т.е. се намира предмет. Вместо да продължим да копаем, ние използваме именно пинпоинтър. Понеже пинпоинтъра има обхват, т.е. цялото му носле засича предметите, ние минаваме с нослето по стените на дупката, и след което ние определяме къде се намира точно самия предмет. Също така може да го използвам, когато сме изкопали една голяма, да кажем, буца с пръст и детектора ни казва, че точно там се намира определен предмет. И вместо да бъркаме с пръстите там да се нараним ръката, защото винаги може да се намират някакви парчета, стъкла, някакви метални парчета, което е опасно, ние спокойно може да забием нашия пинпоинтър тази буца с пръст и да проверим точно къде се намира нашия предмет. При което Profine 35 той издава различен звук при намирането на черните и различен звук при засичането на цветните сигнали. Благодаря за вниманието.